Айде, бачо. Яде не сега, вече мога да тука. Бати от весе, бати на кора паднахме, умрехме. Бати работата, брат. Тука мога да си умреме. Топ един живот. Топ един живот, да, за какво да живееш. С колко викаш, бачо, с 500 лева на ден, а? Добре, добре. Отлепихме се от земята, брат, помили. А това дали ще мога качим? Е, бас, майка. Е, бас, майка, да. Откъде дойдохме? Нали? Ай, виж нещо отзад да мига тук. Това беше, бачо. А иначе аз как си ходя? Не трябва да дойдаме вземе. Кажи, дали не има? Това ще видиш дали има или не. Нека е там. Дали няма да се качи пръсто? Тук вие готови ли кажа?